Проблемите във Висшия съдебен съвет и призивът на управляващите за оставка на висшия орган в правосъдието предизвикаха разнобой в управляващата коалиция. Партньорите са на различни мнения относно изненадващата декларация на ГЕРБ. Коментарите в парламента следи Марина Стоименова. Добър ден! Добър ден! Реформаторите също искат оставката на Висшия съдебен съвет, но не са съвсем съгласни с всички мотиви на ГЕРБ. Патриотичният фронт пък сериозно разкритикува това действие на ГЕРБ. Сега голямата тема в парламента е дали е противоконституционно, дали е вмешателство в съдебната власт и разбира се защо се прави ден преди доклада на Европейската комисия. Много обвинения се чуха между партньорите, а и от страна на опозицията, най-сериозното от които е, че тази декларация е опит за прехвърляне на вина. Последните седмици, месеци, няма и месец всъщност, скандалите във Висшия съдебен съвет са почти ежедневни. Те генерират следващи скандали. Това, че има една политическа декларация и призив към членовете на Висшия съдебен съвет да подадат своята оставка, те могат да вземат своето решение днеска или утре, съвсем не означава, че има намеса в съдебната власт. Груба намеса в съдебната, в независимата съдебна власт, опит за адресиране на отговорността само във Висшия съдебен съвет, търсене на изкупителна жертва за пред публиката. За да няма подобни изцепки в бъдеще, предлагам да бъде направен един политически орган с представители на четирите парламентарни групи, които подкрепят правителството, и тези неща политически да се обсъждат. А не на някой му скимнало в 5 без 10 да прави декларация, защото ще излезе на другия ден по обяд доклад. Ние оставката винаги сме искали и си я искаме. Само, че да не се опитват да си бършат с нас или с Христо Иванов ръцете, защото си ги изцапаха сами. Това поведение на народни представители като някаква група за натиск гражданска ми е малко забавно. Ако ще подават оставка от Висшия съдебен съвет, моля да започнат с двамата архитекти на мнозинството в него, Георги Колев и Сотир Цацаров. Това са хората, които първи трябва да дадат пример. Депутатите в момента се запознават с окончателния вариант на доклада на Европейската комисия, за да могат да коментират и тази тема по-късно. Марина Стоименова от парламента, благодарим.